Беше много яка вечер, брат, магическа вечер. Жена ми така се напи. Едва съм чистил. Едва ми изчистих след нея. Ужасно. Ужас. 8-ми клас, като бях, аз реално още от малък, примерно втори, трети, четвърти, пети клас и ходех с една тетрадка, като децата шизофреници и си записвах рими в нея. Примерно, еди, какво се римува се, еди, какво си, яко, дай да го запиша. В тази тетрадка имах супер много рими. Ма най-абсурдните, примерно, ципа, биба, някакви такива тъпоти, въртал. Горе-долу 6-7 клас. Беше модерно. Тогава слушахме песните на Losh MC и примерно тия песни от сорта на чай, как се казва тази песен? Вън вали, цветовете на дъгата се усмихват, слънцето блести, сърцата път дъжд ли, как се казва? После почнахме да ходим по такива участия, имаше рап батали, тогава ходихме, се зарибяхме да влизаме в тази сцена, но тогава бяхме много малки. И единствените участия, на които можеше да ходиш, са на такива банди. Рок банди, дето са бандите от блок. Когато бях 9-ти клас, имаше един битмейкър, който се казва Дим Чо. Не Дим Чоу, а Дим Чо. И се оказа, че някакъв пич, който аз не знам, който се казва Димчо. И аз осъждам с Димчо. И си викам, Димчо е пуснал контест за рапър. И викам, дай ще се пусна. Ма пък, примерно там да направя впечатление на някакви хора. Аз така направих впечатление, че го спечелих. И подарък тогава беше то на пич да ти направи песен. И всичко е на негови разноски и се качва в неговия канал. И проблемът беше, че той не пише къде е студиото. И аз един ден разбирам, че този контест съм го спечелил. И викам, супер, само трябва вие, нали, какъв транспорт си хвана там, нещо трамвай, тролей, нещо такси евентуално. И викам, братле, къде стоят? Той вика, трябва до Варна да се пуснеш. И аз тогава звънкам на баща ми, му викам на баща ми, тук моля да не ходя на училище в петък, защото съм спечелил един конкурс, ще записвам рап песен. И той така, какво? Ще записваш песен? Ти кога стара изпълнител, кога стара музикант? Вика, хуара, отивам. Нищо. Какво да го различава? Рап музиката е много достъпна музика. Всеки, който има микрофон, умения базови по това как да върже кабелите, за да мога да стигне до програмата да направи един запис и гардероб, в който мога да остави микрофона, ако няма пари за стойка. Ние така правихме. Микрофон в гардероба и записва и дрехите са изолация. Всичко е 6, оттам излиза Drop Top Mama, оттам излиза. Това са натурални хитове, излезнали от гардероба на Сеско. Ти трябва много за да правиш рап и не ти трябва много за да направиш хит. Трябва ти желание, мотивация, вяра, целеустременост и все пак някакви пари, които не са някакви стотици хиляди левове, но е хубаво да имаш, защото това ти е финансовата стабилност. Това, което отличава рапъра от артиста, е, че може би артиста е готов да пречупи много стилове през своята призма в името на това да каже нещо на тия хора, да ги докосне чрез силата на изменението на стила, да може да комбинира нещата. Примерно аз ще взема от тук, сега ще карам това, нали, за да забърка някаква по-апетитна гозба. Как всъщност се случи това със Светата Троица? Имаше на времето One Shot, помните ли? Имаше One Shot. Facing the Sun бяха взели някаква песен на Фил от The Top Stoppers, а това ми е един от най-любимите изпълнители като дете. И казват, тук запишете, нали, ето ви инструментал, единия е boom bap beat, а другия е трап инструментал. Запишете и на двата варианта и
го пратете, в смисъл, ние ще го качиме във Facebook и там, който събере най-много харесвания и ние го харесваме, някакви такива просто имаш. Сега не си спомням точно. Качвам го и на следващия ден събирам най-много лайкове от всички. Примерно съм вече в тоталния край на контеста, вече няма какво стане. И тогава човека преди мене, който беше качил с най-много лайкове, беше едно момче, което се казваше Грингот. И викам, той е много добър, бе, ще е много яко, защото те избират трима победители. И аз викам, леле, бат, толкова спечели супер яко. Сега ще направим песен заедно с него. Аз вече не мисля за Фил, аз вече мисля как ще правя песен с Гринго, разбираш ли. Пише един ден на Гринго, викам, брат, да направим едно парче с теб. Много си готин, брутален си. Дай да се забъркаме. Той каза, ми да, ама аз имам и мой си битмейкър, той си каза Сези, ти ще отидеш, ще такова и аз такъв викам Сези. Кой си каза Сези? В един блок ме посреща по едни пантофи. И викам, леле, къде духове, те тук пари за маска на входа нямат. Викам, аз отивам в сухата ръка и тогава беше много яко, защото спомням си го, все едно беше вчера, беше преди супер много време. Баща му леко му пръс, уникален пич беше. Си играше на CS на компютъра, ядеше тератор. И той вика, това е моето място и ми покажа един огромен телевизор, MIDI клавиатура, две колони и програмата, нали, заредена и той такъв мега надъхан, че най-накрая идва друг, а не Гринго в тях. Тогава много се надушахме, забавлявахме си, имаше вайб. Нали, сега така е модерно се казва, имаше вайб. България всъщност е единственото място, в което всеки човек, докато работи, мисли как да изкара някакви пари. Как е възможно това? Отивам да си купа цигари, примерно тогава живеех още на Бъкстон горе. И единственият магазин, който може да си купиш цигари е точно зад нас и те му викат скъпото магазинче, защото примерно ако водата струва навсякъде едно левче, там струва 3 лева. То друго няма, брат, ти няма откъде една вода да си купиш и магазина, като все едно е в Германия, затваря в 7. И ти, примерно, трябва преди 7 да отидеш да си купиш вода. Това е нелепо. И отивам там, примерно, и гледам някакъв пич. Седи нещо цъка на телефона. Цъка. И викам, братле, 6:59, викам ти, затваряш след малко. Чай, че работа. Седи и аз си помислих, че някакви поръчки, примерно там такова. Аз викам, какво работиш? Букмейкър съм. И аз викам, добре, ще ми маркираш и водата, за да мога да си я плата. Стой. Матч ще излезе сега. И такъв седи и той е букмейкър. Ако искаш да изкараш пари, трябва да работиш за себе си. Това е най-добрият и най-сигурният начин. Най-добрата метафора за живота, която аз съм чул. Сега това звучи малко филмарски, все едно съм на 50. Но баща ми се ми е казвал, избери сам къв да бъдеш. Едните хора ще са чукче, другите ще са наковалня. Чука винаги отгоре. А накованята просто поема удара. Това е като дали да си обувката или да си подметката. Всички са окей с това да работят от 9 до 5, но никой не е окей с това да работи постоянно за себе си. Да е хубаво да го поемаш отзад сигурно за някои хора, ама не става само отзад. Нали? Не става само с хляб, то трябва и сол. Когато живееш в общество, в което си обграден от хора с ниски страсти, е много по-лесно да изпъкнеш, ако имаш правилната посока, правилната идея, правилния модел на развитие на тази идея, бизнес модел говоря, и все пак до една степен си добър хитрец, лъжец, как да го нареча, бизнесмен, хайде, за да мога да я продадеш тази идея. Но това си е да ги излъжеш тия хора, че те имат нужда от тази потребност. Ти трябва да си продукта. Ти трябва да го градиш това нещо и хората казват, нали, аз искам да имам фен база, искам да ме слушат всички в квартала. Брат, правим песен с скандал. От светофара до блока на Сези, Тото и Лучо идват заедно. Идват пеша от светофара до Сези. Имат по-малко 200 метра. Те спират 20 човека за снимка. 20. От светофара до блока. И всеки иска, примерно, вижда bigger picture. Не, аз съм богат, известен такова. Обаче това внимание е тегаво.
Не всеки е готов да плати тази цена. И може би заради това и на много хора още не са им се получили нещата финално, в смисъл в такъв завършен вид. В това число, нали, слагам и себе си, слагам и нали, моята група. Ония ден пише един текст и викам, леле, какъв завършък да направя. Чай ще кажа нещо за кумбата. Та няма какво съм написал, защото ще излезе скоро. До месец трябва да излезе с видео. Примерно даже го качих и в TikTok и там примерно казвам в последното изречение тази вечер даже да не правим секс, искаш ли с теб да се направим леш? Всяка моя рима, това е интересно за моят стил и моето изкуство. Това е с Гринго съм си го говорил много пъти, че нашите песни, това има силата, скрития смисъл. Ние правиме рими с двоен смисъл. И примерно, искаш ли с теб да се направим леш секта? Все едно двамата да сме секта. Да правим секта от хора. Играта на думи. Нали, защото секта има леш. Айде бебчо, лягай и гаси тази свещ, защото в сектите хората се молят и има свещи. Обаче и свещ се използва заради секс, което е от първото изречение. Мани то Netflix and chill. Нали, Netflix and chill, те си върват ръка за ръка. Ще ти пусна нас и свеж. Хем имаш двойните рими, хем е забавен края, защото всеки знае кой е нас и свеж, пък и аз съм много голям фен. И даже му викам, брато, толкова ти се кефа, че даже докато правя секс с приятелката ми си пускам твои видеа. Това е нелепо абсурдно, разбираш ли? Това е абсурдно, наистина абсурдно. Думите, казани с правилната интонация, заредени в точния момент, могат да променят човешката съдба и човешкото мислене. И това е силата на рапа. Аз не съм много сигурен, че моята музика можем да я наречем изкуство. Примерно имам едно парче, което със сигурност можем да я наречем изкуство. Т.е. казвам Мое слънце. С това аз се гордея. И смятам, че това е едно от най-добрите парчета като текст въобще в България, които са правени. Сега, музиката и изпълнението не коментирам, аз не съм Павароти. Но пък съм направил нещо от сърце и душа и съм го направил пиничийската. Да, мога да не съм първия, който го е направил, но съм първия, който го е направил по този начин. Аз знаех още от момента, в който го пуснах, че ще стане мега хит в TikTok. То в TikTok бата направим щупи зъбите. И няма да стане изобщо хит в YouTube, защото това не е слушаема музика. Това е да го пуснеш и да кажеш, леле толкова. За първи път в живота ми правя такова нещо. Имам един приятел, той се казва Васил. Или по прякор Яша. Яша на турски означава живей. В неговите тракове, които аз правя, разбира се, и той седим за тях, искам да покажем една друга страна на българското звучене, друга страна на музиката. Искам да покажа, че с правилната доза добър менеджмент, с правилната доза хитмейкинг, с щипка финанси, идея, изобретателност и out of the box мислене, мога направо да убиеш филма на всяка една звезда и да покажеш, че човек, който никога не се е занимавал с музика, могат да го възприемат като звезда. Това е експеримент. За Яша много хора ми казаха, нали, няма да се получи, няма смисъл да го. Ти не разбираш от това, ти няма как да го направиш. Брат, да си говорим в числа. На абсолютно нов канал, 1970 сабскрайбъра, 2 видеа, от които първото дебютното имаме 161 649 гледания. Другото има 185 000. Нали, направили сме YouTube реклама, Google Ads. Хората викат, ама вие си ги купувате. Не, напротив, не си ги купуваме гледанията. Ние ги таргетираме заедно с музето. Нещата се получават лека по лека. Така че не знам какво означава не ти се получава, при положение, че числата друго казват, числата не мога да ги излъжиш. В смисъл, хората виждат. Аз знам кой трябва, някой, който да я кара да повярва, че е там, където трябва, да крие егото си, за да ги зарадва.